Така ли стоите? Така стоим. Еми, идеята с камерата е да има някаква... Айде, хей ръчички, айде ние да правим. Хей ръчички, хей ги две, те ме слушкат. Айде, кажи така с ръчички. София, София, хей ръчички, хей ги две. Айде, едната ми е другата, а пък... Не е срамота, просто. Ти не ме снимаш, когато съм нагласена, сега ще ме снимаш. Как да те снимам? Компромати ще правиш. Дала съм и пълно препълнено. Сега спекулира с вас. Мен повече не може да ме манипулира. А сега ма не има въгрени. Ми да изведем малко. Тати, какво правиш, бе? Легна си по корем. По корем ли тази легаш? Пръската е в колата, не е пръскал. Тати, по корем ли си? Айде посвири малко. Посвири малко. Да, пиле. Айде, пиле, покажи как свириш с краката. Хайде. Покажи, тати, как свириш с краката. Не ти, принцес, за тебе знаем. Айде, тати. Айде. Ритай, ритай. Ритай, ритай. Ритай, ритай, тати. Ще покажеш как си ядеш обувките ли? Хайде, тати. Покажи ни някоя муцунка. Какво ти веш? Наглота си ръцете в устата и повърна и по това има и по... Свириш ли, тати? Свириш ли? Тати, не с ръката. Ръката не е. Служи му ще на възглавница отдолу. Тая служих, за да не пипа това, обаче тя ще иска да я измъкне. Как? Разрушител. Да. Шпангалката настрани, на челото. Не знам, ти като естет. Я погледни сега насам. София, София,
Хайде. Друс, друс, друс. Хайде, друс, друс. Хайде, мърло, мърло. Друскай. Не гледай като трови. Хайде. Друс, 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 друс. Ела тук, ела. Ела Светли от тук. Хайде, Кофи. Еми, пиляри, подскача и ти малко с нея. Скачи и ти с нея. Не мога да държа камерата. Скачи с камерата. Камерата ми мига да си държа ръката внимателно, така че не мога да скачам. Кофи! Къде е принцес? Къде е принцес? Здрасти, принцес! Хайде да подскачим. Хайде да подскачим. Хайде да подскачим. Хайде. Друс, бабо, друс, бабо. Друс. Айде. Всичко е розово. Горкото мече, дето сме го забучила на кола. Айде, тати, скачай, скачай, скачай. Скачай, скачай.